Те говорим за модните събития на 2021 и за визията за празничната нощ, за това как можем да бъдем бляскави, красиви, впечатляващи. Разговор в студиото на тази сутрин с професор Любомир Стойков и дизайнерът Радослава Лазарова. Добро утро и добре дошли при нас. Здравейте. Кои са събитията, модните събития на 2021 година, професор Стойков? Знам, че имаме 2 часа, за да направя един обстоен анализ и обзор, но не може да се обхване необхватното, казано много стегнато. Няколко са сериозните модни събития, които се открояват през годината. Безспорно, ако говорим от чисто социално-културен и, разбира се, дизайнерски аспект, огромно впечатление направи червената диадема на Аманда Горман, младата поетеса, която поздрави Джо Байден и целия свят по случай неговата инаугурация със свое прочувствено стихотворение. Виждаме в момента, тя се превърна в хит. Дори Аманда получи покана от Вог за корица и за фотосесия. По-нататък, друго, което е много важно като събитие, безспорно, това е традиционният благотворителен бал Мет Гала, който е, може би, най-голямото модно събитие на планетата. То е като Оскарите, като церемония, но и не само като блясък и лукс. А по-важното е, че винаги се събират, както и този път, милиони, които отиват в подкрепа на благотворителната кауза за Института за костюми към Метрополитен Мюзеем. Там се откроиха, разбира се, и световните топ модни икони, като Лейди Гага, като Ким Кардашиан, Зендая и, разбира се, Ана Уинтур. Продължаваме с тази кратка ретроспектива за най-важното в модата през изминалата година. Несъмнено трябва да отбележим ключови годишнини, каквито бяха 100 години от създаването на първия дамски аромат от жена. Парфюм номер Шанел номер 5. Точно така. Виждаме в момента Върджил Абло, едно от трагичните печални събития на годината. Той се отиде много рано, на 41 годишна възраст, след тежка битка с болестта, но той ще остави огромна следа с начина, по който трансформира модния стил. Разбира се, неговото амплоа беше мъжката мода. Виждаме в момента кадри от последната му колекция. Но това, с което той ще бъде запомнен, е връзката между етноса, поп-културата, градските ценности. И не случайно, преди малко заговорихме за Аманда Горман, тъкмо той в етнически стил, повлиян от облеклото на баба си от Гана, я беше облякла за фотосесията и за корицата. Професор Стойков, само да анонсирам и да кажа на нашите зрители, че след малко тук ще влязат много красиви момичета, ще видим празнични туалети и идеи за това как да посрещам новата година. Дизайнерът Радослава Лазарова е при нас, автор на моделите. Преди да ги видим момичетата обаче, какви са тенденциите за новата 2022 година? Може ли преди да отговори тя и не е също да е сложен в събитията на годината, защото тя получи най-голямата награда Златна игла на Академията за мода. Дизайнер на годината. Дизайнер на годината, нека да го кажем. Да. Гостувахте ни тогава, така че можем да отличим още веднъж. Благодаря ви. Какви са новите тенденции сега? Виждаме ви в черно. Черното ще доминира ли през новата година? Класиката в гардероба на всеки, на всяка дама, на всеки господин е черното. Част от туалетите също имат черно в тях. Като изцяло изискана, блестяща визия, съветвам дамите да заложат на блясък, на пера, на кристали, да посрещнем новата година в разкош. Да видим момичетата тогава, нека да ги покажем. Материи, цветове, за да ни е благодатна и красива годината. И това е моето послание. Докато виждаме моделите, които ще презентират красивите туалети, с които ние можем да впечатляваме през новогодишната нощ, Радослава може да ни разказва малко повече за детайлите, тези мънички неща, които могат да освежат още повече туалетите. Сетът, с който е облечена Вероника Стефанова, това е сет от 3 части. Възможността на
носителката на тоалетата да си ги комбинира в различни варианти. Това е бюстие, панталон с висока талия и тази интересна полупрозрачна дреха, която е вид тренч коут от много класна дантела, френска дантела на точици. И целият тоалет е изпълнен с авторска дантела и декорация, която е от маниста и от кристали, ръчно поставени. Много е красив тоалета. Сега да видим и втория вариант, който сте ни подготвили. Вторият вариант е леко по-артистична визия, като идеята за буфан ръкава, вече в минималистичен стил, тъй като буфан ръкавите придават още от Ренесанса разкош и акцентът ни е върху ръцете. Тук го виждаме в малко по-нежен, по-изискан вариант и виждате даже конструктивната вариация на ръкава, тъй като това е интересното. Полупрозрачните материи, начина по който е изпълнена дрехата и полата от пера, която при движение се променя формата. И съм сигурна, че за дамите в новогодишната нощ, за танци... Удобно ли е да попитам аз като дама? Удобно и много нежно, тъй като блузата е много ефирна, много деликатна, както и полата. И това е един тоалет, който наистина е подходящ както за новогодишната нощ, така и за други случаи, специални поводи. Виждаме сега и следващия тоалет. Това е миди дължина рокля. Отново виждаме декорация от авторска дантела с... Тук съм заложила на цвят старо злато и черни кристали. Като полупрозрачната част, която е като върхно, вид върхно облекло, може да прикрие леко раменете и в друг момент на вечерта да се премахне, за да се открие цялата красота и приказност на тоалета. Миди дължините в момента са много актуални, ще бъдат и до година. Идеята е да подчертаем красивите глезни, да имаме повече свобода на движение на краката и отново бляса, корсет. В момента корсетите са изключително актуални. Корсет с градуирани чашки, много нежен и оформящ много добре женствените извивки. През тази година ми се струва, че блясъка доминира. Дори така ежедневните, всекидневните дрехи, които използваме, винаги има нещо лъскаво, което като нишка се появява. Това очевидно е тренд за 2023. Да, както и среброто, не само златото, но за новогодишната нощ ми се искаше да бъде злато, да имаме повече разкош през следващата година. Трудно ли е да съчетаем удобството с модерното? Хем да сме модерни, от друга страна пък и да ни е удобно и комфортно. Трудно е, но основна задача на дизайнерите, особено в момент на пандемия, е точно това. Да дадем максимален комфорт на нашите клиенти и да им дадем възможност всички дрехи, макар и толкова специални, макар и толкова луксозни, да имат възможност да ги носят и в други случаи, не само в новогодишното. Професор Стойков, може ли без луксозни дрехи пак да блестим в новогодишната нощ? И не само, въобще, в всекидневието си. Разбира се, че може да блестим, тъй като лукс е относително понятие. Безспорно, качеството на материята е от огромно значение, но аз винаги съм препоръчвал повечко минимализъм в стила, да няма претрупаност, да няма излишество. Още повече, че вие много правилно преди малко използвахте една ключова дума и тя е блясък. Тази година, която се отива, не беше най-характерна със своя блясък, със своя лукс, но в нея се проявиха симптомите на това, което ни очаква през следващата 2022 година. Защото пандемията от една страна чрез локдауна, изолацията наложи доста минорно настроение в облеклото, но заедно с това, особено през втората половина на годината, с която се разделяме, се забеляза един такъв стремеж към повече блясък, към повече свят. На финала да кажем, тъй като остана буквално минутка, кои ще са цветовете на 2022 година? Апелирам към малко по-свежи и ярки цветове. Апелирам към дамите да бъдат малко по-екстравагантни, по-открити, по-освободени.
Нека заложим на зелено, оранжево, червено във всички ярки техни нюанси. Подкрепям тази прогноза. Тя съвпада и с моята. Да не забравяме цвета на института Пантон, Вери Пери, цвята, който е свързан с тези червени нюанси на лилавото, на синьото, но и да не забравяме още нещо. Метавселената. Това е ключовата дума, която ще определя и стила, тъй като повече блясък, мини-модата се задава, ярки цветове, разнообразие, всичко това ни кара да си мислим, че за нещо приятно, и то е разделата с пандемията. Много ви благодаря за този блясък и за тази красота, която внесохте в ефира на тази сутрин. Надявам се, че сме направили така празничното настроение на хората още по още по-тържествено с цялата тази красота, която видяхме тук. Успешно да ви е годината. А ние продължаваме сега с поглед към BTV новините в 9 и Виктория Готева.